Средношколци участваха в конкурса за есе, обявен от Инер Уил Клуб Варна, подпомогнат от Европейския информационен център по патронажа на Филис Хюсменова. Темата е да бъдеш евродепутат, лична и социална отговорност. Победителите вече станаха известни. Тяхната награда е да бъдат гости на евродепутат Хюсменова в Европейския парламент в Брюксел. Време е да ви представя гостите при мен. При мен вече са Нели Братоева, тя е президент на Инер Уил Клуб Варна. Добре дошли. И до нея са вече двама победителите в конкурса. Трети има уважителни причини за да не дойде. Мария Пенчева, тя изучава френски език в Пета гимназия, и Веселина Василева с английски език от Варненската хуманитарна гимназия, заедно с Алисе Хасенова, сътрудник на Филис Хюсменова. Здравейте, добре дошли, а на победителите да кажем честито. Благодаря. Госпожо, да кажете всъщност какъв и как вие решихте да заимствате тази инициатива от Европейския парламент, госпожо Братоева, и да провокирате варненските ученици да участват в този конкурс? Аз ви благодаря за поканата първо и за вниманието към нашата инициатива, за вниманието към децата, които победиха, и към всички, които участваха, защото считаме това за внимание към всички, които бяха провокирани и се включиха да напишат есе на чужд език. Всичко започна така. През месец ноември обявихме за всички средношколци на град Варна този конкурс, който всъщност представлява написване есе на чужд език. Това забравих да уточня, но е много съществено. Написване есе на чужд език на тема да бъдеш евродепутат, лична и социална отговорност. Ние, като организация, сме дамски клуб Инер Уил Клуб Варна и принадлежим към международната структура на най-голямата в света женска организация, в която работят асоциирани клубове по цял свят. За нас идеята да направим такава инициатива отдавна се обсъжда. По-настоящем решението ни беше свързано с една много важна дата за нашата организация. Това е 10 януари. Тогава бяха обявени наградите в навечерието на тази дата. На навечерието на празника се обявиха и победителите, защото 10 януари е Световният ден на International Inner Will. Искахме да акцентираме на многоезичието. Може би сега да дадем думата на победителите повече, защото организаторите до тук са си свършили блестящо работата. Момичета, споделете защо приехте да участвате в този конкурс и с какво ви провокира той? Може би с темата или с нещо друго? С това да покажете колко добре владеете езика, на който се обучавате? Мен лично ме провокира с това, че видях една възможност да се изявя, да покажа това, което мога. Също така да говоря на френски за мен е едно невероятно изживяване, защото аз обожавам този език, откакто уча в Пета гимназия. И бях изключително щастлива, че на младите хора като нас се дава възможност да участват и да се изявяват. Веселина, вашата провокация каква беше? На мен темата ми беше много интересна, защото до този момент не бях запозната с тази област. Не знаех какво правят евродепутатите в Европарламента, с какво допринасят за доброто качество на живот в България. И това ме мотивира да участвам, но също така и факта, че мога да се състезавам с други хора и да докажа, че мога да се справя с едно такова предизвикателство. Добре, казвате, не познавахте работата. Интересно ми е сега, след като участвате в този конкурс, успяхте ли да опознаете работата на един евродепутат? Или може би като пътувате до Брюксел, чак тогава предварително ви се наложи да... Пак ще ви гостуват. Да, пак ще ви гостуват. Може би отчасти вече имаме някаква представа точно с каква дейност се занимават евродепутатите. Това, което лично на мен ми стана ясно, е, че това е изключително отговорна работа. От нея зависят много неща, защото все пак Европарламента е законодателен орган, който решава съдбите на много хора. И мисля, че е много важно. Добре, ако вие бяхте евродепутати и зависеше от вас да промените имиджа на България, какво бихте направили, Веселина? Аз бих искала България да се свързва с
това, че българските млади хора, младите българи са много талантливи, можещи, знаещи и са конкурентно способни на световно ниво. И бих искала това да се знае и в Европейския съюз, и в целия свят. Госпожо Хасанова, хайде вие да ни кажете, знае ли си това? Представена ли е България чрез тези млади хора в Европа и какъв ли е имиджа и там? Разбира се, тези млади хора са поредното явно доказателство, че България има своите достойни и талантливи хора, които градят едно бъдеще на разбирателството, толерантността, диалога. И според мен стимулите, които даваме на младите хора с провеждането на такива инициативи, са всъщност инвестиция в бъдещето. И аз наистина ги поздравявам за изразената гражданска позиция. Тя е още по-ценна заради факта, че се отстоява с силата на словото. И вярвам, че те ще се реализират в бъдеще. Те го доказаха. Дали депутатите, извинявайте, че ви прекъсвам, но много съм любопитна да науча, могат да вземат нещо от тяхното есе? Тоест, техните творби са провокирани. Госпожо Братова, вие може да се коментира в Инерлък от Варна. Да. Имаме идея през февруари да вземем решение, бихме ли могли да издадем всички есета на участниците, защото това ще бъде интересно, това ще бъде със сигурност интересно и за евродепутатите, и за всички, които владеят езици, как младежите, които се включиха, си представят нещата. Може да са полезни техните представи. Аз мисля, че би било полезно, защото винаги становището на младите хора провокира. Безспорно е така, но ние не казахме третия победител, който не успя да присъства в нашото студио. Бихте ли казали поне името му? Той също е от Пета езикова гимназия. С немски език. Да, и се казва Роберт Пейчев Димитров. За съжаление не можа да дойде. Кавалера ли? Ще ни гостувате след като бъдете. Кога ще бъде посещението в Брюксел? Обсъждам, не искам да конкретизирам дата, но се предполага към априлската ваканция най-вероятно. Че ще успеем като се постопли малко времето, да. Имате ли нещо, с което да ги изненадате там? Мислите ли, че това, което те ще видят, ще съвпадне напълно с представите, които са описали в есето? Посещавайки Европарламента в Брюксел, те ще имат възможността да се запознаят отблизо и по-подробно с дейността и начин на функциониране на тази най-демократична институция на Европейския съюз. Може би групата ще бъде, т.е. в групата ще има бъдещ евродепутат, защо не? Най-вероятно. В дейността на Фелис Хюсменова младежите винаги са били основен акцент, един от основните акценти. Тя винаги е обръщала особено голямо внимание на техните виждания и винаги е подбирала възможно най-талантливите, най-достойните млади хора, които заслужават да посетят Европарламента. И тук е мястото да попитаме и младите хора как виждат своето бъдеще след 5 години, да речем. За мен след 5 години се виждам като един току-що завършил лекар и започващ своята специализация в областта на медицината. Така се надявам, че ще бъде. Който ще бъде конкурентно способен на световния пазар. Сигурна съм, Веселина, за вас бъдещето как изглежда? Като един млад, завършил, амбициозен човек, който ще работи за положителния образ на България в Европа. Благодаря ви, чудесен завърших на нашия разговор. Желая успех на младите хора, желая успехи и в вашата дейност. Така завършваме, уважаеми зрители, така изглеждаше цялата седмица. Бъдете с нас и от понеделник, когато колегите от Благоевград ще бъдат домакини. Довиждане!